Какво още мога да добавя? Много неща мога да добавя, даже и пясък. Ако искам и костилка от праскова мога да добавя, но всъщност избора ми е съвсем различен. На вълна съм варак. В случая моят е меден, не е златен. И за мен стои уникално. По принцип правилно е да се нанесе с чичица, с леки потупвания. Аз отново съм извън всякакви ограничения и внимателно го нанасям с ръка, с пръст. Като много ми харесва, когато се получи този въпросен обем, аз го оставям въздушен. Оп, ето имам си помощник. Ето, той допринесе да се трансформира картината по един различен начин. Той си има негов творчески поглед. И аз не искам да ограничавам в никакъв случай. Бъди здравей! Здравей, мамо! Да? Искам да творя с теб, мамо. Ти си моят творец. Нали? Ти си творец, нали? И пясък. Това беше, може би, най-очаквания шрифт. Въпросът е, че очаквах доста по-голямо количество. Но щом Борис е преценил, че толкова е необходимо, значи толкова ето сега е хвана едната четка. И продължава. Затварям си очите, че това е една от любимите ми четки и я използва по безкрайно неправилен начин. Почти унищожава. В името на експеримента и творчеството. Оп, връща я. Боже, не мога да повярвам. Добре, затваряме варачето, да не избяга пясък. И да се залепи на някое намазано дупанце. Толкова от мен, аз съм Рали Чакърова и се намирам на плажа под къмпинг Якото място. Всъщност няма значение къде се намирам, важното е вътре във вас да ви е красиво и да ви е хубаво с вас самите. Хубав ден!